Да, страхотно, сега не съм правил видео. Да, нищо. Нищо, то якото започна сега. Искам чиста гледка. Искам чиста гледка. Аз съм зад колата! Оле, това много гадно гърми. Ало! Ученика! Честита нова година на вас! Супер, сега сме точно до Панарджика и точно тук е цялата заря на града и сме под нея, деца вика и снима в момента. Ей, как няма съм жив? Знаеш какво е фойерверки гледам тука? Мале! Нямаш... Мале! На града фойерверки са точно пред нас. Честите на вас, бе! Живи и здрави вие! Добре, добре, само вътре продължаваме. Айде, весело изкарване и на вас. Ще се видим. Чао, чао. Ей, нещо почна ми хвърчи в обувките. Това е заря. Не, там е по-яка. Гръмна ми. Не бе, от тепето е човек, виж къде пуши. Големите ги изкарах сега. Ама иначе бяхме много продуктивни, а? Аз по време не офлядах в филмчето. Палей го фърна, палей го! Всички почваш да познавам. Аз стреглях към 30 бомби от чата. Аз стригам 30 отивам към 30. Това не се сечи, май.
Татка! Отдъхай ги, котце. Братлето, буква, татка, бам! Ево не е там това. Конкуренция. Не ти стана, не ти стана, пак не ти стана. Ой, това го усетихме. Още ще има, 100%. Това е от лошо, братлет, това е общинско май. Ето някой такива... Също пуска пиратка, бе, това не го ли знаеш? Охо, охо. Не, какво става? Виж какви скри парчат на пет, височина. Що за твоя версия? Ще ни взрибиха. От лошо, човек. Кой ще излезе нов годин да пуска на лошо за нощина? Никой. Това ли беше? Сега подготвят големите. Сега се пуска тома капа. Ето. Ама града като цяло се представя много слабо. Много сме остали. Айде! Кой се тръгва, бе? Кой се тръгва, бе? Никой се тръгва, бе. Браво. Чакай, чашата си забравих. Аз си студих шампанското вече. Аз продължавам да фърлям литровен тръгълник, бе! Аз фърлям от тия цилиндричните, бе, човек! Аре, партито!